Да не сте бърде тази работа, ле. Кури, който е храмен дел, премиера. Само по 4-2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 -
жетони, базовата храна, бижута и храна. Демек няма да може да размине. Няма измъкване. Полегна. Върни се на мешце. Не да, не си тръгвай, Криси! Трябва да си ходим заедно. Не, не се виключиме тук. Да. Кой е на ключа? Това е на ключа. Това е на ключа. Вещо на влак. Влак в движение ли? И на два тира разкрача. Това съм гледал работа. Беше на момчето въртя огън на камента. Има ли още? Има още. We'll be right back.
те пали. Няма гърми. Няма гърми. Ай, бате. Това беше много ефектно, да. Ще ти дам да се возиш отпред. Тига толкова, али? Голпо! Още ли имаме, Крис? Няма, няма. Браво те! Може да събираме билетите вече. Да. Си тръгваме ли? И не забравяйте да дадете деца, оставяйте чулата на входа.